Днес сме в Residential Park Лозен. Ще ви покажа страхотна къща под наем с 3 просторни спални, напълно завършена и готова за живеене. Вътре всичко е много красиво и стилно направено. Елате с мен да го видите. Тази къща е като предишната, която ви показах с леки изменения на втория етаж. Също е завършена много стилно и красиво, както ви казах, в по-тъмни нюанси, което я прави подходяща за хора, обичащи по-тъмната атмосфера. Виждате, тук е кухнята, която е избрана с тъмно сив цвят, а тук е дневната, много красив паркет. В задната част е двора, около 200 квадрата е. Има постоянна поддръжка, озеленяване, косене, чистене. Няма нужда да правите нищо и да има достъп отстрани. Няма нужда да сте вкъщи. Хората си работят и действат без да ви притесняват. Виждате, тук е частта с дивана и телевизора. Много приятно изглежда. И отиваме да ви покажа санитарното помещение на първия етаж. Супер. Качваме се нагоре. Къщата се отоплява на газ. Имаме също двоен гараж отдолу, пред който също може да паркираме и 2 коли. Така че общо 4 паркоместа. На втория етаж тук вместо 3 спални са обособени 2, които са разширени и с отделни бани. Това е едната от тях, която е по-малка, с по-малкия балкон и с собствената си баня. Много красива баня. И отиваме към... тук имаме гардеробно, забравих да ви покажа. Ето. И отиваме към по-голямата спалня. По пътя ще видите, тук е отделено пространство за мокро помещение, пералня, сушилня, място за вещи. Влизаме в другата спалня. Тук имаме банята към тази спалня. Много красиво завършена. Също с прозорче. Също с много приятни размери. Тук имаме отделна частта с гардеробите и имаме доста голяма тераса, която гледа към двора и към останалата част от комплекса. Така. Всякъде имаме климатици също. Отиваме към третия етаж. Виждате, прозореца на покрива осигурява допълнително осветление на стълбището. Много красива мазилка. Видяхме навсякъде по стените. Качваме се на третия етаж, който ми е любим. Тук имаме една страхотна спалня за младеж или за усамотение. Имаме и работен кът, а отделно си имаме и собствен санитарен възел. Така че няма нещо, което да ни липсва. От тук излизаме на терасата, където виждаме другите красиви къщички. Както казах в предното видео, за някой от вас това изглежда скучно, но аз не виждам нищо скучно в един уреден квартал с поддържани улици, поддържани тревни площи, постоянно почистване и някакъв ред. Ако имате каквито да било въпроси, винаги съм на разположение. Абонирайте се за канала, качваме интересни видеа. Благодаря ви, лека!